Creative България е вече на пазара. За втора година менеджер поставя на фокус добрите творчески решения, проекти и идеи на българските рекламни и маркетингови агенции. В изданието четете: Креативността променя играта. Кой диктува модата в рекламата? Вниманието е бизнес. Цифровата индустрия остава сладко място за ефективни инвестиции. Търсете Creative България в разпространителската мрежа и онлайн на ZinZin.bg.